Здравейте! Вие сте с Нетка подкаст. Подкаста на професионална гимназия по облекло Нетка Иван Лазарова, град Русе. При нас днес гост ни е господин Александър Сано, актьор и бивш възпитаник на професионалната гимназия. Моля, представете се с няколко думи. Казахте, Александър Сано се казвам, бивш възпитаник съм на това великолепно училище. Актьор съм, снимам филми, играя театър, баща на 2 деца и дядо на внучка. Общо взето това е. Как започна вашата кариера в актьорството и имаше ли конкретен момент, в който решихте, че това е пътят, по който искате да тръгнете? Да, ще почна отзад напред. Имаше си определен момент, защото след като завърших тук това училище, средното си образование, учих 2 години политология в Софийския университет и по време на тези 2 години разбрах, че не е това, което ме вълнува в живота. Така или иначе до този момент всичко в живота ми беше свързано с изкуство. Тук съм учил класическа китара в Дома на културата в Русе, пял съм в хора на момчетата и лека по лека се избистри така желанието ми да се занимавам с актьорската професия. И след като изкарах 2 години в университета, там изтеглих си документите, кандидатствах в надфис, приеха ме и оттам нататък всичко история. Какво беше най-голямото предизвикателство, с което сте се сблъсквали в началото на кариерата ви? Имаше ли моменти на съмнение, които ви се наложи да преодолеете? Съмнение винаги има. Това е съвсем нормален процес. Мисля, че тези хора, които не се съмняват по никакъв начин за дали са на прав път, дали силите са им достатъчни, дали това е нещо, което наистина искат да правят, според мен нещо те бъркат. Не може да нямаш никакви съмнения. Идва един момент, в който обаче като ги преодолееш, като минеш през този етап и се разбереш сам със себе си, оттам нататък нещата стават вече много по-лесни. От сегашна гледна точка, вече с над 20 годишен опит, даже може би повече, аз съм завършил 2001, почти четвърт век. Мога да кажа, че съмненията в това, което правя, са много малък процент. И това си идва от опит. От опит и вече някакъв бекграунд, който имаш история, която си натрупал, но в началото със сигурност. Влизаш с ентусиазъм, започвате да се обучавате на тази професия, започваш да срещаш някакви първи трудности или критики, в някакъв момент така имало е такива. Никога не са били много силни, за да се замисля дали да не се откажа. Не съм имал такъв момент категорично. Някакви все пак съмнения има и това е нормално. И никой никога не бива да те отказва от пътя ти, само защото са се породили някакви съмнения. Те са част от играта. Имало ли някога някоя роля, която е била най-значима за вас и защо е била така? Аз имам късмета да нямам нито една роля в моята кариера, от която да се срамувам или да не искам да говоря за нея. Всички проекти, с които ме е срещнал професионалния ми път, са били достатъчно добри и такива, които да остават хубав спомен. Но определено мисля един филм, сега се сещам и един сериал, айде да ги отделим като даже сложи един театър. Това са 3 типа, в които актьорската професия се разпростира. Кино, сериал и театър. За кино категорично в сърцето на машината мисля, че
най-грандиозното нещо, което ми се е случило в киното. Това е филм, който ще остане винаги много, много специално място в сърцето ми. Освен, че имаше и страхотен отзвук и в България, и в чужбина, по фестивали. Получихме над 40 номинации, над 20 награди, и то от много хубави престижни фестивали навънка. За съвсем малко ни достигна да влезем и в номинации за Оскар в категория чуждоязичен филм. И то по чисто технически неразбории. Не ни достигна времето. От сериалите ми е много любим Гумор, един италиански сериал, който е, може би, най-успешният италиански продукт за последните 20 на години. Ще го запомня с това, че кастинга беше много продължителен, над 2 месеца. Това е сериал на Sky и HBO и макар и в един епизод аз играх главна роля там. Приятелствата, които ми останаха и до ден днешен, макар че са минали вече 2017 края го снимахме, това са 8 години, продължавам до ден днешен да поддържам връзка с колегите ми италианци, някои от които са изключително големи звезди там. Пишем си за Коледа, за Велик ден. Те са католици, аз също, кръстен съм тук, в Свети Павел, което е на гърба на училището. И така, това е много, много хубав сериал с много висока стойност, който пък ми отвори врати по-нататък и за други проекти. А в театъра имам 2 представления много любими. Едното е продукция на Русенския театър на режисьора Теди Москов. Редки тапанари се казва, играем го вече 7 години. Вчера имахме 165-то представление. Тук се случи в Русе, което много ни зарадва. И другите представления, които много си обичам, с Луиза Григорова, моята колега, си направихме театрална къща и започнахме да продуцираме театър. Първото, което направихме отблизо на Патрик Марбър, една изключително готина пиеса. И в момента пък най-новото в театралния ми живот е пиесата "Моята вечер, твоята нощ" от Яна Борисова, изключителен български драматург, където играем заедно с Мартина Апостолова и за мое огромно щастие се получи едно великолепно магично представление, което игра с огромно желание. Ви привлече към сериала Под прикритие и какво значеше за вас работата по този проект? И то всъщност е обратно. Не ме привлече мен сериала, поканата идва от сериала. Не съм ги аз контактнал, както се казва. Аз всъщност бях поканен от продуцента и от основния създател на този сериал, Димитър Митовски. Той ме беше гледал в Тилт, един филм на Виктор Чучков, който така е първият ми по-голям филм. И така, Митовски ме покани. По същото време имах покани от още други 2 сериала, които тръгнаха по 2-те частни национални телевизии. Обаче аз мисля, че това е едно от добрите качества, професионални, които имам. Успявам да усещам кой проект е най-добър. Видях кой е екипа, знаех какво са правили преди това, видях колегите ми, кастинга, който е привлечен също към този сериал и нямах абсолютно никакви съмнения кое от 3-те предложения да приема. И очевидно не сбърках. Нещата се получиха повече от добре.
Сериала придоби много голяма международна популярност. Продадоха го в над 185 територии, доколкото знам. И така са подпекрити. В какви роли се чувствате най-удобно? Има ли някакъв тип персонажи, които ви допадат повече от други? Това е хубав въпрос за хора от моята професия. Аз лично нямам нито роли, в които да се чувствам удобно, нито такива, каквито избягвам и не бих искал. Винаги съм твърдял, че не е важно каква е ролята, която ти се изправя на професионалния път, а какво ти ще дадеш на нея. Защото от актьора зависи какво ще направи с този образ и дали той по някакъв начин ще докосне зрителя и дали ще остане в съзнанието му. И никога не съм имал такъв момент, в който да кажа, аз много мечтая да изиграя какво си на Шекспир. Изобщо не ме интересува. Интересуваме проекта да е хубав. Това е първото нещо, което гледам. Поради тази причина аз отказвам и страшно много предложения, сигурно поне по 2-3 филма на година, по 4-5 предложения за театър. Добутал съм я до там, че да мога да си избирам сам какво да правя и се захващам само с проекти, които истински ме вълнуват, без значение дали ролята е главна, поддържаща, дали е някакъв отрицателен или положителен или какъвто и да е персонаж. Това никога не е било от значение за мен. Единственото, което много държа и в годините успях да се преборя, да имам този лукс, да мога да си го позволявам, да го правя. Просто истински да ме вълнува темата, проекта и колегите наоколо. Нищо друго няма значение. Освен актьорството, имате ли и други интереси в други области, като режисурата или писането? В други области като цяло имам. Занимавам се с някакви други неща извън професията ми, което ме обогатява. Дава ми друг тип обща култура и житейски опит, което пък ми помага в професията. Защото е много по-лесно да влезеш в кожата на някой персонаж, образ, ако ти имаш някаква представа в реалния живот, с какво този човек се занимава и го знаеш това. Иначе много често са ме питали кога ще направя дебют като режисьор в кино или театър. Той отговор е много прост, като се почувствам достатъчно вдъхновен и подготвен. Особено в киното, не знам каква е представата на хората за професията кинорежисьор. Тя изобщо не е така, просто защото 25 години се занимавам с това нещо и съм снимал 1 тон неща. Да си режисьор в киното и в театъра изисква съвсем друг тип подготовка и когато я добия, ако я добия и се появи някакъв много хубав проект, който да ме вълнува, ще посегна и към това. До тогава не. Какво е усещането да работите с различни режисьори и актьорски екипи? Не знам. Когато се получават добре нещата, усещането е хубаво. Като не се получават, не чак толкова. Хубаво е да има разнообразие, но само ако наистина тези хора с нещо могат да те обогатят и да допренесат за доброто на проекта като цяло. Защото аз, може би, поради тази причина не работя чак толкова с много режисьори. Изключвам международните продукции, в които
така съм имал късмета и удоволствието да участвам. В България работя предимно с Мартин Макариев, Виктор Божинов под прикритие и с много други режисьори не работя. Ще запазя някаква деликатност и няма да казвам защо. Те си знаят. По принцип, да, ще замълча. Иначе ще стана малко груб. И то не защото съм груб човек, а защото много си обичам професията и много ненавиждам някой да се отнася половинчато и такова средняшки с нея. Това е за мен такава обетована земя и там или всичко трябва да е на свръхниво, или просто да не ме занимават. Казано най-общо. Коя е най-голямата ви награда или признание в кариерата до сега? Какво за вас означава признанието на публиката и колегите ви? Отзад напред, това наистина е най-доброто признание. Без значение, примерно критика, какво ще реши да ти каже, да те отличи или не. Когато в киносалона влезнат едни 120 хиляди плюс зрители, които са отишли и са си купили билет, когато, например, от платформата HBO, в която има и 4-те филма, които сме правили, нашия продуцентски екип, ти се обадят и ти кажат, че филмът ти е бил номер 1 по гледаемост 31 дни, и то в територия Адрия, тук няколкото държави, които са наоколо. Или ти кажат, че филмът ти е бил номер 1 по гледане за цялата година в България и същата територия Адрия е второто най-гледано заглавие, то след Bullet Train с Брад Пит, холивудска продукция. И тогава ти си казваш, значи наистина сме си свършили нещата. Визирам в първия случай Диви щастливи, във втория случай говоря за В сърцето на машината и така. Това са филми гледани от стотици хиляди души и те са били много доволни от това, което са видяли. Иначе едно от така ценните за мен признания, които получихме, е от Тони Палмър, който е легенда в британската кинематография, когато гледа В сърцето на машината на една прожекция в Лондон. И тогава той дойде при нас, отдели ни час и половина, което казаха други хора, че почти не се случва, да разговаря с мен и най-вече с Марто Макариев, и на тръгване го потупа него по рамото и му каза "See you at the Oscars, my boy". И той каза, че това му е един от фаворитите за категория чуждоезичен филм. И когато получиш такова признание от такова име в световен мащаб, ти става много приятно. Какво мислите за съвременното българско кино и театрална сцена? Как се променя индустрията през годините? Какво мисля? Нищо еднозначно. Има много хубави примери и в киното, и в театъра. Има и, няма да спазвам някаква излишна куртоазия, има и изключително тъпи, абсолютно ненужни и безмислени проявления. Последните години се появиха аз дори ми е трудно да го нарека и кино. Се появиха някакви изключителни малумщини, които не знам защо и с какво самочувствие авторите им дори решиха да занимават публиката, че да ги излъчат и на екран в кино. Някакви тотални безумия, които по никакъв начин не си кореспондират със света на киното. Нито технически. Да не говорим за
на сценарно ниво. Изобщо за идея. Като минеш през режисурата, ако може изобщо така да се нарече, операторското майсторство, осветлението, което е отвратително, и стигнеш до каста, мисля, че някои хора би трябвало малко да се позамислят дали не трябва да извърват един път преди да решат да занимават хората с глупостите си, казано в прав текст. В театъра също, за съжаление, се наблюдават чат-пат неща, които по-скоро биха били определени като халтури. Това е така един термин в нашето изкуство, се употребява с недобро, но до тук да свършим с тъпотията. Слава Богу, има и най-малко количество много хубави и стойностни неща, които излезнаха и в киното, и в театъра. Общо взето това е. Не е нито в едната посока, нито в другата. Но ако можем да се лишим от първата част на отговора ми, би било много хубаво. Какво бихте пожелали на учениците на професионална гимназия по облекло Нетка Иван Лазарова, град Русе? Освен стандартното да сте здрави и да бъдете удохотворени и да пазите духа на това изключително училище. Благодарим ви, че слушахте, и благодарим на господин Александър Сано, че ни гостува днес.